Здравейте, хора! Както вече сте разбрали от заглавието, днес пристигна пратката ми от кокетка и ще отворя пред вас да видим какво съм си харесала. Едното е доста лятно и няма да го демонстрирам сега облечено, а другото е бутикова блузка. Последвайте кокетка в Instagram и посетете техния сайт, за да разгледате многобройните артикули. И не забравяйте, че до края на ноември може да се възползвате от страхотни отстъпки. Едните дрехи са ексклузивни, бутикови и са само в един размер. Ако нещо много ви харесва, но искате да смените цвета му, например, също така може да пишете на сайта и те ще го ушият специално за вас. Да започваме! Вижте колко е готино! Нужно ли е да казвам, че хартията е розова? Любимия ми цвят. И така. Окей. Добре, ще започна с лятното, а именно то всъщност не е съвсем лятно. Това е гъщеризон, който е в любимия ми цвят. Ето така. Това е леко розово. Пудра, но в момента от ринга изглежда малко по-бежово, може би. Това е цвят пудра. Уникален е. Абсолютно уникален е. Такъв не ви давам да си взимате, за да си имам само аз. И отзад е с гол гръб. Смятам, че ще стои страхотно. И да, по принцип е странно през зимата да си поръчвам летни неща, но пък знаете, че когато професиите ни са свързани с шоу-бизнес, така да го наречем, абсолютно винаги може да ми послужи това да отида на участие. Така че, stay tuned! И ако скоро имам някъде участие, очаквайте да ме видите там с това. Супер готино е. Сега следва да видите и малко снимки с него. Блузка, която си избрах. Колебаех се между няколко, което е нормално. Може да разгледате сайта и да видите какви са. И сега... Ето я! Има тюл по ръкавите и бродери. Сега ще ви покажа и как стои. Едно, две, три! Ето как седи. Изглежда леко широка, но всъщност самия модел е такъв. Това е от Boutique Box. Ето, вижте колко готино. Много е красиво. Всичко е ръчно шито. И е за кокетки. И понеже сме в месеца на черните петъци, в сайта има огромни отстъпки, така че побързайте и се възползвайте от тях. Това беше моята пратка от кокетка. Надявам се да ви е харесала и да си харесате и вие нещо от там. Ако ви харесват анбоксинг видеа, може да последвате канала ми и да ударите камбанката.